Здравейте, приятели! Днес ще покажа 5 забележителности в Германия. Представи си място в Германия, където водата е толкова чиста, че изглежда почти нереална, а около теб се издигат огромни алпийски върхове. Това е Кьонигсей, едно от най-впечатляващите езера в Бавария. Езерото се намира близо до австрийската граница и е заобиколено от планини, които на места се издигат почти вертикално на водата. Кьонигсей е около 8 км, а дълбочината му достига над 190 метра. Тук природата е толкова тиха, че когато лодката спре, можеш да чуеш прочутото ехо между планините. Но може би най-впечатляващото нещо е нито водата, нито планините. Това е усещането, когато стоиш тук и гледаш тази огромна алпийска долина, отразена във водата. Цвинген е едно много интересно място в Германия и по-точно в Дрезден. Започва да се изгражда в началото на 18 век по заповед на Август Силни, крал на Полша. Тук са се провеждали грандиозни празненства, приеми, дворцови събития и други. Навсякъде има скулптури, арки, колони и малки архитектурни детайли, уникални фасади, а в центъра се намира красивият вътрешен двор с фонтани и градини. Цвинген преживява тежки разрушения по време на Втората световна война, но след това започва дълъг процес на възстановяване. Днес комплексът е една от най-популярните забележителности на Дрезден и привлича посетители от цял свят. Тук историята, изкуствата и архитектурата се срещат на едно място. Така че, ако имате път към Дрезден, това е едно място, което наистина се заслужава да бъде посетено. Това е Бранденбургската врата, един от най-известните символи на Берлин. Построена е преди повече от 230 години и е вдъхновена от архитектурата на Древна Гърция. Статуята на върха показва богинята Виктория с колесница и 4 коня. Но тази врата е видяла доста повече от обикновени туристи. През 1806 година Наполеон завладява Берлин и взима със себе си колесницата в Париж. След поражението му тя се връща обратно. По време на Студената война Бранденбургската врата се оказва точно до Берлинската стена. През това време хората не могат да преминават свободно през нея. Но през 1989 година Берлинската стена пада. Тогава хиляди хора се събират около нея, а мястото се превръща в символ на обединението на Германия. Днес тук идват милиони туристи от цял свят. Когато застанеш пред тази огромна врата, виждаш не само красотата й, а едно място, през което е преминала част от историята на Берлин. Това е Хамбургското пристанище, едно от най-разпознаваемите места в Германия. Тук река Елба среща огромното пристанище на града. По водата постоянно преминават кораби и лодки, а около тях се издигат мостове и модерни сгради. В кадрите виждаме и Елбфилхармоnie, една от най-известните сгради в Хамбург. Стъклената конструкция се издига над стар складов комплекс и се е превърнала в символ на града. Малко по-нататък се намира и Шпайхерщад, историческият складов квартал на Хамбург. Червените тухлени сгради са построени покрай мрежа от канали, по които някога са се транспортирали стоки. Тук ще видите известните мостове. Градът има стотици мостове, които свързват различните части на пристанището и каналите. Точно това прави Хамбург толкова различен. На едно място се срещат историята на старите складове, огромното пристанище, корабите по Елба и модерната архитектура.
вечер, когато светлините се отразяват, районът придобива магически вид. Това е Хамбург, пристанище, място, което показва старата и модерната страна на Германия. И на последно място ви представям замъка Нойшванштайн в Бавария. Този приказен замък е построен по заповед на крал Лудвиг II, който искал да създаде място вдъхновено от средновековните замъци и оперите, които е обичал. Строежът започва през 1869 година, но замъкът така и не е напълно завършен. Най-интересното е, че Нойшванштайн вдъхновява замъка от логото на Дисни. Днес той се намира след Баварските Алпи и предлага невероятни гледки към планините, горите и езерата. Замъкът привлича милиони посетители и е една от най-популярните забележителности в Германия. А когато го видите на фона на Алпите, веднага разбирате защо Нойшванштайн е известен като истински приказен замък. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако искате още подобни видеа, абонирайте се за моя канал и дайте един лайк, за да ме подкрепите.